Зимата започва все по-осезателно да ни обхваща. Макар че съм роден в този край, съм забравил какво е зимата тук. И като дойдох, всички хора ми казват: ти не знаеш каква зима е тук. И може би по-добре, защото аз се подготвям за много сериозна зима, така психически говоря. Но ако оставим на страна времето в нашия край и за момент погледнем какво се случва в нашия свят, като че ли нашият свят крещи: Исус идва скоро. Дори хора с най-богато въображение не са си представили подобен тип събития толкова главоломно, толкова бързо да се струпат в този свят. И на всичко отгоре, дори и най-компетентните изследователи и коментатори не са наясно какво точно ще се случва от тук нататък. Което в някаква степен е и още една вест. След като Исус идва скоро, то призивът към нас е да се възползваме максимално от Божията благодат, която Бог дава щедро към този момент на целия свят. Бог дава щедро на всеки един от нас. В този смисъл ние нямаме време за губене. Темата, която заедно ще разгледаме в времето на тази петъчна проповед, е с заглавие "Несравнимо повече". Нашият основен текст е в посланието към ефесяните и там 20 и 21 стихове. Това са едни думи, които ние често пъти ги четем за насърчение. А на този, който според действащата в нас сила може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим, на Него да бъде слава в църквата и в Христос Исус във всички родове, от века и до века. Амин. Това са едни заключителни думи, едни обобщаващи думи. Апостол Павел е изложил нещо преди това. И като че ли в заключение, в кулминация, с цел да може сериозно да ни мотивира, той добавя в края тези думи. Да кажем така, в средата на своето послание към ефесяните. За да можем да разберем по-добре тези думи, трябва да кажем, че апостол Павел преди това говори върху една тема, която той нарича тайната. Може би сте обръщали внимание, че апостол Павел в посланието към ефесяните, в посланието към колосяните, много сериозно, много обстойно, още от самото начало на тези две послания, отваря тази тема. Темата за тайната. Разбира се, той говори за тайната и на други места в своите послания. А малко по-късно в Откровението на Йоан, апостолът доразвива тази тема за тайната. Така че ние, за да разберем по-добре тези думи, които са наш основен текст, ще отворим темата за тайната по начин, по който я отваря апостол Павел в посланието към ефесяните и, както казахме, в посланието
към колосяните. Това вкъщи, ако искате, можете да проверите и да прегледате посланието към колосяните и ще откриете много общи неща в тези две послания. И едно от общите неща е темата за тайната. Когато Павел говори за тайната, той ни разкрива, че това понятие тайната има две измерения. Първото измерение можем да го наречем глобално, а другото измерение е много лично. Вижте как е представено глобалното измерение в посланието към ефесяните, разбира се, 3 глава, главата, в която се намира нашият основен текст, 6 стих. А именно, че езичниците са сънаследници, като съставляват едно тяло и са съпричастни на неговите обещания в Христос Исус чрез благовестието. Като че ли една тема до този момент е някак си скрита. Скрита е не защото Господ е искал да я скрие, а защото умовете на неговият народ в голяма степен са били покрити от предразсъдъци, били са покрити от неоснователни очаквания. И в този смисъл сега апостол Павел започва да изявява тази тема, че всъщност глобалната мисъл на Бога е Неговото Евангелие, жертвата на Неговият Христос е на разположение на целият свят. Знаете, до един момент, до идването на Христос и след това, до момента, докато апостол Павел започва сериозно да се занимава с тази тема и не само той, разбира се, за евреите, между езичниците и тях има една издигната стена, която е непреодолима. Апостол Павел, започвайки да говори за тайната, той казва, че тази средна стена не съществува в Христос. И в това кратко обобщение, което прочетохме в нашия стих, разбираме, че както евреите, така и езичниците са сънаследници. Те съставляват в Христос едно тяло. И на тях е дадена Божията благодат щедро. Както на езичниците, така и на юдеите. Една глобална тема. Във времето, в което се намираме в момента, може би това е много важна тема за хора, които тепърва започват да се сблъскват с дълбочината на Евангелието. Една тема, която има за цел да каже на целия свят, че в Христос Исус Господ е извоювал спасение за всеки един човек, за целият човешки род. Това е тази универсална вест. Дори ще отида още по-далеч, поглеждайки в 1 глава на посланието към ефесяните. И там 10 стих. За да се приложи, когато се изпълнят времената, чуйте сега, т.е. да се събере в Христос всичко това, което е небесно и земно. Тайната има глобален характер. Господ не иска просто да спаси човешкият род. Господ иска да спаси своите деца и да ги събере заедно. В Христос не се събира просто човешкият род. Една част от тях юдеи, друга част езичници. В Христос се събират всички творения. Много важна вест. Може би за нас, вярващите, това да е вест много близка, много позната.
но вероятно има хора, които биха били изключително удовлетворени да чуят, че в Христос Господ възстановява своят първоначален промисъл. Той възстановява човешкият род. Той възстановява онези взаимоотношения в небето, които са съществували преди бунта в небето. Целта на Бог е да събира, да изгражда. И това е в основата на тайната. Само че, както казахме, тази вест има и лично измерение. И всъщност за нас е по-важно личното измерение. Казвам, за нас е по-важно, защото ние това универсалното, дори ако щете това космическото измерение, някак си ни е по-близко. И не ни е някак си интересно. Но вижте сега личното измерение. Четем в 3 глава на посланието към Ефесяните, 17 стих и 19. Всъщност, от 17 стих така да поставим нещата. Даже ще почна малко от рано, така, по-отпред, за да разберем по-добре текста. 14 стих започвам. Затова прекланям коленете си пред Отца на нашия Господ Исус Христос, от когото носи името си всеки род на небесата и на земята. Вижте отново глобалния характер. Да ви даде според богатството на славата си да се утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек. И сега, ето този стих исках да прозвучи осезателно. Чрез вяра да се всели Христос във вашите сърца, така че вкоренени и основани в любовта, да бъдете силни да разберете заедно с всичките светии какво е широчината и дължината, височината и дълбочината, и да познаете Христовата любов, която никое знание не може да обгърне, за да се изпълнете в цялата Божия пълнота. Искам да подчертая тази последна част. Глобалният промисъл в личен смисъл е всеки един от нас да се изпълни с цялата Божия пълнота. Не по-малко. Господ иска. И Той не просто иска, Той действа. Той полага изключителни усилия. Той прави всичко, което е необходимо всеки един от нас да се изпълни с цялата Божия пълнота в Христос Исус. Ако ви попитам, какво си мислите в този момент? Как бихте отговорили? Бог очаква всеки един от нас да се изпълни с цялата Божия пълнота. Това е Божието очакване. Сигурен съм, че дълбоко в себе си човек прави, чувайки тези думи, анализ на себе си. И вероятно е да мине мисълта в нашия ум, макар и някак си много бързо, някак си много стремглаво. Не е ли прекалено претенциозно това? И точно поради тази мисъл, точно поради тези идеи, които се подбуждат, изхождайки, ако щете, дори от нашата човешка слабост, изхождайки от нашето състояние в момента, в което се намираме, и изпадайки в едно униние, мислейки си, дали Господ не иска прекалено много от нас? Апостол Павел
дава в края на 3 глава, условно, защото знаете, че главите се появяват по-късно, но в края на тази идея, този текст, който ние нарекохме основен. Ето го отново нашия текст. 20 стих. А на този, който според действащата в нас сила може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Докато ние се питаме, докато ние се тюхкаме, докато ние се обезсърчаваме, възможно ли е това, възможно ли е сега, не е ли това възможно в един по-късен момент? Апостол Павел ни подчертава, че в нас действа една сила, чрез която Господ може да направи не повече, не много повече, а несравнимо повече. Всъщност, превъзходна степен. Възможностите на Бога чрез тази сила, която е в нас, са неограничени. Това е напълно възможно за Бога. И не случайно той подчертава това в нашия текст, като казва, той може несравнимо повече, отколкото искаме, отколкото мислим, отколкото можем да допуснем. Това е битката. Това е битката, която води и апостол Павел. Тези несравнимо големи възможности, които Бог има и които Той иска да постигне във всеки един от нас. И знаете ли, в този момент трябва да подчертаем една библейска истина, която много ясно, така да се каже, е очертана в Свещеното писание, макар и да не е формулирана някакси съвсем конкретно. И тя е: Божиите дарове достигат до нас, до човека, до теб, до мен, до църквата Христова, като имам предвид, като съвкупност от личности. Не само според желанието на Бога, но и според моето желание и според моята готовност да приемам. Според моята мотивация. Ние виждаме, по думите на апостол Павел, усилието, което полага Бог. Ние виждаме как апостол Павел се опитва да ни мотивира, опитва се да проумеем, че за нас се води битка. Че Господ много драматично преживява понякога нашето нехайство, понякога нашето обезсърчение. И той специално акцентира: Бог може. Бог може. И вижте колко важно е това. Чрез действащата във вас сила. Тоест, онзи фактор, така ще се изразя, чрез който Господ може да постигне това в нас, действа в нас. И както често пъти, когато се запитаме дали Господ е с нас, как бихте отговорили на един човек, който се съмнява? Господ с нас ли е? Може би най-осезателното доказателство е, че ние с вас сме тук, гледаме, виждаме, чуваме един едно, друг друго, преживяваме. Но ние живеем. Тоест, ние сме в Него, в нашия Творец, и в Него живеем, движим се и съществуваме. И това означава, че силата на Бога е в нас. И чрез същата тази сила, с която Той ни оживотворява, Той може да постигне несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Искам да илюстрирам колко важно е днес, защото в останалата част от темата искам малко по-практично да говорим за това. Очертахме
идеята, която Павел влага. Усилието, което чрез Божия дух той полага да ни убеди, че той може да направи това, което си е поставил като цел. Той има ресурса в себе си. И не само това, той е дал този потенциал и на нас. Тази сила действа в нас. Тя е на наше разположение. Но по някаква причина ние с вас не се възползваме достатъчно от нея. Искам да отидем в една интересна ситуация, която се случва докато нашият Господ Исус Христос е тук на земята. За целта ще отворя Евангелието от Матей, 13 глава. И ще погледнем в Матей 13 глава от 10 стих. Искам само да ви припомня тази ситуация. Христос разказва една изключително съдбоносна притча към онзи момент и към този момент. Това е притчата за семето, където сеячът сее и едно семе попаднало на една почва, друго семе попаднало на друга почва, трето семе попаднало на трета почва. Всъщност, целта на Божия промисъл чрез тази притча е да ни подчертая, че всеки един от нас се държи и откликва на Божията благодат като различна почва. Има една единствена почва, която приютява семенцето на Божието Слово. Приютява в себе си действието на Божията благодат и съдейства чрез Божията благодат това семенце да изникне. Да изникне като нов човек в нас. С това казах, че това е една съдбоносна притча, която ние познаваме изключително добре и отчасти до голяма степен нашите проблеми са с това, че ние познаваме всичко прекалено добре. Но животът ни не познава това добре. Това е проблемът. И в един момент всички слушат, всички си дават сметка колко съдбоносно е това, колко важно е това. Знаете, Христос говори на едни големи множества, които някои от тях са изминали големи разстояния, за да могат да се срещнат с Христос. Христос свършва своята притча. Дълбоко в себе си всички разбират, че това е много важна вест. И никой не се интересувал, макар че нищо не разбират. Ако бях част от тази голяма група, или по-скоро от тези големи групи, защото те идват от различни места, затова може би Евангелието говори за големи множества, защото те са като тълпи. Едната идва от единия край, другата идва от другия край и се събират там и обособяват една голяма тълпа, но всъщност те са съвкупност от много по-малки тълпи. Там сред всички тези хора дошли, мотивирани по различен начин, от различни места, чуват думите на Христос и никой не отива да попита. Сякаш по някаква причина нещо ги спира да попитат. Събират сили учениците. И в 10 стих, след като Христос казва, който има уши да слуша, нека слуша, учениците реагират така. Тогава се приближиха учениците и му казаха, обърнете внимание, начина по който те се обръщат към него. Защо им говориш с притчи? Дали учениците разбираха и в момента си казваха, бе, ние разбираме, ама на тях защо им говори, тъй като гледам, те не разбират. Обръщате ли внимание какво означава човешкият егоизъм, човешкото себелюбие? И учениците не разбират. И те толкова разбират, колкото и всички останали. Вижте каква е разликата обаче. И Христос подчертава тази разлика специално. Няма лошо в това да не разбираме. Има лошо, когато не разбираме и не питаме. Това е проблемът. Когато не разбираме и не се интересуваме. Когато не инициираме
среща с Христос. Нашият живот често пъти буксува. Ние се срещаме с трудности, борим се и не можем да ги победим. И колкото повече падаме в опитите си да победим, вместо да ходим все повече и повече при Христос, ние се оттегляме. Вместо все повече да се молим и да го търсим, ние се оттегляме. Макар че никой не разбира, Христос подчерта, че това поведение на учениците е поведението, към което Той ни мотивира да сме част. Ето как реагира Той. Той им отговори, защото на вас е дадено да знаете тайните на Небесното царство, а на тях не е дадено. Трябва, за да разбираме този текст, да имаме правилния контекст, защо на апостолите е дадено, а на другите не е дадено. Каква е разликата между апостолите и останалите? Има една незначителна наглед разлика. Апостолите отиват да питат, а другите не отиват да питат. Апостолите искат да разберат, макар държейки се така все едно, на тях всичко им е ясно и се интересуват по-скоро за другите, които не разбират, но все пак те инициират разговор с Христос. А на другите не е дадено, защото за тях не е толкова важно. Те не считат, че трябва да преодолеят нещо в себе си и да отидат при Христос и да попитат, да кажат, не разбрахме. Помислете си, колко често ние имаме силите да отидем при Бога и да кажем, Господи, не разбрахме, не разбирам това, научи ме. Ние се държим често пъти като апостолите, все едно всичко ни е ясно. Животът ни буксува всеки ден, но ние се държим все едно всичко ни е ясно, все едно сме направили всичко каквото е възможно. Докато живеем в един свят, който е като котел. Ето как Христос характеризира поведението на хората, които не разбират, но не питат. Защото сърцето на тези хора е закоравяло. С ушите си трудно чуват, с очите си и очите си затвориха, да не би да видят с очите си и да чуят с ушите си и да разберат с сърцето си и да се обърнат и аз да ги изцеля. Колко интересно! Сестри и братя, все едно ние се страхуваме, че ако попитаме, Господ ще подейства в нашия живот и ще ни изцели и ще ни обърне. Вижте как е представено. Представено е като страх да не би ние да се обърнем, да не би ние да повярваме истински. Като че ли в нас има едно раздвоение. Тръгнали сме по пътя на Христос, но нещо ни дърпа, нещо отзад ни дърпа, нещо убива интереса ни, нещо отнема мотивацията ни. Парадоксално преживяваме всичко това. И Христос много хубаво го очертава, като казва, с ушите си трудно чуват, очите им се затвориха, да не би да видят с очите си и да чуят с ушите си и да разберат със сърцето си и да се обърнат и аз да ги изцеля. Като че ли нашият страх, по начина по който се държиме, да не би Господ да ни изцели. Ето това е парадокса, в който ние се намираме като Негов народ. Ако можехме, скъпи сестри и братя, да получаваме даровете от Бога според Неговото желание, между нас нямаше да има духовно бедни хора. Нямаше да има хора в духовна оскъдица. А сега, ако погледнем себе си, много често бихме могли да кажем, че ние сме в оскъдица. Ние сме в духовна бедност. Докато чрез действащата в нас сила Господ може да постигне несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. И вижте каква е логиката. Значи ние с вас не искаме.
И това е битка, която трябва да водим. Защото от нас Господ очаква да се пробудим. Ето, практични стъпки, които само ще маркирам, а всеки един от нас би могъл да ги замени с други подобни такива. Първото нещо, което искам да поставя като акцент, е да подхождаме към всичко това, което Бог прави, към всичко това, което Господ казва. Защото Господ не спира да говори. Той говори от своето слово. Той говори в нашата опитност. Той непрекъснато не спира да говори, дори не спира да крещи в нашия живот, защото ние сме живи и Господ ни дава отново и отново нов шанс. Господ очаква ние да се обърнем. Той е приготвил щедро дарове. Но като че ли ние не вярваме. И като че ли ние не му се доверяваме, нещо ни спира. Този парадоксален страх е в нас, да не би да се обърнем и да не би Бог да ни изцели. Странно е, нали? И може би едно от най-важните неща, защото считам, че за нас хората, в чисто човешки план, всичко започва и свършва с молитва. Всичко започва и свършва с молитва. И аз мога да дам сметка за себе си, дайте и вие за вас. Каква част от вашия живот е молитвата? Колко се молите? Колко усърдно го правите? Воювате ли в молитва? Защото от тук започва всичко. Ние с вас сме призовани да се молим, да не преставаме да се молим, да имаме пълно доверие в Божието желание да дарява и в Неговите възможности. Спомнете си този текст, който е от книгата на пророк Еремия, 20 глава, 11 стих. Тези думи са много красиви. И те ни разкриват мотивацията и копнежа на Бога. Аз зная, казва Господ, мислите, които мисля за вас. Вижте как Господ ни се разкрива. Той разкрива копнежа си. Той казва, аз не преставам да мисля за вас. И моите мисли за вас са в тази посока. Аз мисля за мир. Аз искам да ви дам мир. Мисля за мир, казва той. И добавя, и искам да ви дам бъдеще. Искам да ви дам надежда. Защо тези думи в нашия живот нямат сила? Нямат сила. Господ казва, мисля за мир. Искам да ви дам бъдеще. Искам да ви дам надежда. Бог е носителът на мира. Той е носителът на надеждата. Той е носителят на бъдещето ни. И първото нещо, което можем да си поставим за цел в личен план, в семейен план, ако нямаме семейно богослужение, да направим всичко възможно да го инициираме. Защото всичко онова, което ние преживяваме като народ, започва от най-малкото звено. Започва от моят дом, от моето семейство. Започва от взаимоотношенията, които аз поддържам с Бога и с моите близки. И ние се нуждаем сериозно да инвестираме в това. Да имаме специалното време, в което да говорим на Бога. Да отваряме сърцето си пред Него. Специалното време, когато да не гледаме толкова много часовника, защото нашите молитви винаги са определени по някакъв начин от часовника. Винаги погледа ни е в часовника.
И обикновено за молитва нямаме време. А това е изключително важно. Защото в нас действа силата, която може да ни преобрази. От нас се очаква нашата реакция, нашият копнеж. Не искам да се изразявам така, нашето усилие, защото то не е съвсем наше. Всичко онова, което ние правим, е подбудено от Божия дух, но все пак ние имаме своето участие, ние имаме своето сътрудничество и това е важно. Освен, че Господ иска да му се доверим, Той иска да го търсим, Той иска да бъдем възприемчиви. И нашата възприемчивост, така да се каже, да бъде търсена от нас. Нека да погледнем един текст. Това са думи отново на нашия Господ в Матей 7 глава. 7 и 8 стихове. Вижте този призив, който трябва да стане наше верою, трябва да бъде наша мотивация. Христос специално се обръща към нас днес и казва: искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. И той продължава, защото всеки, който има, всеки, който търси, всеки, който хлопа, той ще получи, той ще намери, на него ще му се отвори. Ето тази активност от наша страна, която не трябва да забравяме, че е подбудена от Божия дух и ще бъде подбудена от Божия дух, когато ние инициираме, когато я започнем, но ние трябва да бъдем с тази активност в живота си. Защото не забравяйте, според действащата в нас сила, Бог може да постигне несравнимо повече, отколкото искаме или мислим, но ние имаме участие в този процес. Първо вяра, и тази вяра се проявява в нашата постоянна молитва, с която търсим Бога. После възприемчивост. Готови ли сме да се учим? Готови ли сме да кажем не знаем, не можем, не разбираме? Готови ли сме да търсим Бога? И после, развиваме ли на базата на това, което Господ ни дава ежедневно, способностите си? Нашите способности, нашите духовни способности, нашата духовна прозорливост расте ли с всеки изминат ден или просто расте нашето познание? В това е големият парадокс. Ние растем като познание, но ние не растем като способности. И понеже изпадаме в илюзията, че познанието някак си е достатъчна гаранция. Да, познанието е важно, но Господ очаква да вижда промяна в човешкия живот. Ето, в посланието към филипяните за момент ще отидем в 2 глава, посланието към филипяните. Тази глава, която сме свикнали да свързваме с смирението на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Та, във 2 глава, от 2-та част на 12 стих е този призив: изработвайте спасението си със страх и трепет. Знаете ли, колко важно е как ще погледнем този текст? Този текст може да се погледне по 2 начина. Единият начин е да поставим акцента върху изработвайте, а вторият начин е да поставим акцента върху страх и трепет. Вие къде го поставяте? Помислете си честно, не ми отговаряйте, за себе си отговорете. Колко битки са се водили за този текст? Ние трябва да изработваме. Ето тук сме призовани: изработвайте, изработвайте, и ние изработваме от сутрин до вечер. Всъщност обаче акцента е върху страх и трепет. Така можем да изработваме само. Единствената възможност нещо да изработваме в нашия живот е да стоим пред Бога, търсейки го, копнеейки за Него със страх и трепет. Та по този начин изработваме, нали разбирате? Господ изработва в нас, ние обаче имаме правилно отношение към Него. И ние стоим пред Него в страх
и в трепет, в респект, в копнеж, в желание Той да се намеси в нашия живот. За нас най-важното нещо е да бъдем променени според Божия промисъл. Няма по-важно от нас, за нас от това. Това е текста. Можем да изработваме само с страх и трепет. Не с човешки усилия, а с едно правилно отношение към Бога. Знаете ли, много талантливи хора в този свят са закопали талантите си, а други много по-посредствени хора, поради това, че малкият ресурс, който имат в себе си, го развиват, постигат много по-големи резултати от талантливите. Отдавна това се обяснява последният начин. Не се изисква да имаш просто таланти, да си талантлив. Изисква се и характер, за да можеш да използваш този ресурс, който е вложен в теб. И всъщност хората, които имат характер, но нямат толкова голям потенциал, надминават тези, които имат таланти. Защото таланти без характер, общо взето, означава егоцентризъм. Означава претенции. И често пъти, не случайно, Откровението на Йоан 3 глава ни подчертава, че ние сме в състоянието на претенции. Ние сме хладки, защото имаме голямо самочувствие за себе си. И защото изработваме спасението си, ама не със страх и трепет. Защото по някаква причина ни е трудно да застанем пред Бога в страх и трепет. Освен, че трябва да се молим, освен, че трябва да растем във възприемчивост и способност, ние трябва да бъдем отговорни хора. На нас ни куца отговорността. Не само в църковен план. Отговорността ни куца като нация. А ако излезем по-глобално, на човечеството му куца отговорността. Ние, човечеството, не сме отговорни. Ние се интересуваме само от себе си. Вижте, в посланието към Колосяните, 1 глава, ще прочетем 9 и 10 стихове. Затова и ние, от деня, когато чухме за това, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълните с познанието на Неговата воля, чрез пълна духовна мъдрост и разбиране, за да постъпвате достойно за Господа, да му бъдете угодни във всичко, като принасяте плод във всяко добро дело и като растете в познанието на Бога. Изисква се отговорност от нас, Божият народ. Защото Бог очаква да растем в познанието на Неговата воля, чрез пълна духовна мъдрост и разбиране и да постъпваме в живота си достойно за Господа, да му бъдем угодни във всичко и да принасяме плод във всяко добро дело. Това означава да растем в познанието на Бога. Да растем в познанието означава да отразяваме в живота си Неговият характер, а не просто да парадираме съзнанието за Него. И последното нещо, което искам да подчертая, за да можем да обобщим нашата тема днес, отново е в посланието към Колосяните, само че 3 глава, 15 стих. Казахме, че Бог очаква от нас вяра, която да се проявява в молитва, да го търсим. Той очаква възприемчивост, да имаме отворени умове, готови да се учат. Той очаква да растем в способности, не просто да се учим теоретично, а да сме податливи на Неговото влияние, на действащата в нас сила, която може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Той очаква да бъдем отговорни хора, да постъпваме така, както Господ очаква във всеки един момент. И в крайна сметка, Той очаква да бъдем благодарни. Защото благодарността придава завършеност на нашето отношение. Едно от нещата, поради които си личи, че ние
куцукаме по пътя на Бога, е духът на неблагодарност. Ето го нашия текст. 3 глава на посланието към Колосяните. 15 стих. И нека царува в сърцата ви Христовият мир, за който бяхте призовани в едно тяло, и бъдете благодарни. И бъдете благодарни. Темата ни беше днес с заглавие "Несравнимо повече". Господ чрез действащата в нас сила може да постигне несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Но по някаква причина това не се случва. По някаква причина ние буксуваме. И колкото повече се приближаваме към края, толкова повече буксуваме. И трябва да го проумеем и в личен план. Трябва да започнем да полагаме тези наши усилия, но видяхме, че в основата на усилието е страха и трепета. Трябва да се доверяваме на Бога и да го търсим в молитва. Трябва да възстановим нашите богослужения семейни. Трябва да използваме всеки един повод, за да отправяме молитва към Бога. Трябва да бъдем възприемчиви, отворени умове, да се учим, да не тъпчем на едно място. Трябва да растем в способност, в духовни способности, които Господ иска да ни дава ежедневно. Трябва да бъдем отговорни хора във времето, в което живеем, отговорни в църквата, отговорни в взаимоотношенията на всички нива. И като завършек, трябва да сме благодарни, удовлетворени хора, дълбоко в себе си. Ако усещате неудовлетворението, то е някаква форма на проява на неблагодарност. Молете се Господ да обърне това. Бог да ни благослови. Да го търсим много по-ревностно, да хлопаме, да викаме към Него. Защото се нуждаем от това. Думите, с които ще завършим, са във второто послание към Тимотей. 1 глава. Втората част на 12 стих. Един много познат текст. Защото зная в кого съм повярвал. И съм уверен, че Той е силен да опази до онзи ден онова, което съм му поверил. И сега значимия въпрос е: какво съм му поверил? Изобщо поверил ли съм му нещо? Защото, спомнете си, Божиите дарове се проявяват в нашия живот не според Божието желание единствено и само. Ако беше така, ние щяхме да бъдем богати хора. Но и според нашето желание, и според нашите способности, и според нашия интерес. И сега Павел казва: аз съм уверен, че Господ е в състояние да опази това, което съм му поверил. Въпросът е: поверявам ли ежедневно в Божиите ръце онова, което е важно за мен? Бог да ни благослови, да не спираме да го търсим и да не забравяме, че Той може несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Амин.